Tiene una awesome. Tu venzi o te da pi bira. Ca bat peti ju vei. Ba leta voi ju venzi. Ca vei sporo tu parti ju selto. Oh, cadea, cadea? Cadea? Наклонено такова, което още не е паднало. Тук закапвам камерата, ще трябва да се кара с две ръце вече. Заболяма зъбите да държа това, че е нето. Трябва да намеря стойките за каска.
Eva. Аз спирам, защото ме заболява чайнето, иначе не ме бърка, карам още, да не спирам додолу. Ай. Е, тук се кара прав. Бато, много яко такава има места за спиране, за почивка. Мачетото да не падна. Взимах мачетото, защото на помпената съм си патил, други път не мога мина по пътеката си налия вода. Сега ще видим коста. Значи тук минавам. Сега ще пробвам, нали ще мога слеза. Пътека. Уа!
Decât apachea neamă. Wow. Купривка та започна. Дождь, покуси кашти. Эти пиперики. Тук, как видите, на записи 10 минут спускали с колело. Хубаво колело за спускание. Чудо, защо не идваме да правим пътеки.